казвам се Симона Манджурова, на 23 години съм. Казвам се Симона, на 18 години. Казвам се Изабел Недялкова, на 20 години съм. Казвам се Габриела Великова. Аз съм Симона Манолова, на 18 години. Здравейте, казвам се Габриела Великова. Родена съм в град Русе, но живея в град Варна от доста време. Занимавам се с мода и съм моден предприемач. Отделно се занимавам и с психология и съм интернационален модел. Здравейте, казвам се Симона Манджурова, на 23 години съм, от град Бургас, но по-настоящем живея в София. Уча в УНСС, в момента завършвам магистърската ми степен, която е маркетинг с специализация рекламен мениджмънт. Управлявам собствената ни семейна туристическа агенция и също така организирам събития. Здравейте, казвам се Изабел Недялкова, на 20 години съм, от град Ихтиман. Занимавам се като хоби с фитнес и тренировки. Отделно обичам да се занимавам с мода и всичко свързано с дрехи го приемам много при сърце и обичам да се занимавам с това. Здравейте, казвам се Симона, на 18 години, от град Варна. Професионален танцор и хореограф съм. Все още съм ученичка и не съм завършила, но като цяло работата и хобито ми са танците. Тренирам от 7 години и това е любовта в живота ми. Здравейте, аз съм Симона Манолова, по-известна като Мони Бомбони. Може да се каже от град Смолян, на 18 години. Тази година завърших, бях абитуриентка. В момента съм приета криминалистика в град Пловдив. Моите хобита са по принцип, обичам страшно много да готвя, да се гримирам, да си правя снимки и да излизам с приятели. Здравейте, момичета! Аз съм Симона, приятно ми е да се запознаем. Вие как се казвате? Аз също съм Симона. Приятно ми е, Два Симона. броя. Още един брой. Аз не съм Симона, Изабел съм. Приятно. Симона, нали? Не, Габи, Габриела. Цепа съм Коя от къде? И страната не е на Симоните. Да, сме тук. Откъде сте, момичета? При мен е трудно да се каже. Принципно съм от Бургас, сега живея в София. А вие? При мен също е много сложно, да речем от Смолян. Да. Аз родом, между другото, съм от Смолян. Наистина? Не точно, но да. Еха! Да. Аз съм си от град Варна. Аз съм от Ихтиман. Аз съм от Русе и живея във Варна и навсякъде по света. Значи всички сме от различни краища Да, на... всички наистина от различни краища на страната. Да. Това е супер интересно, между другото. Да, Много може да хубаво. обменяме опит. Да. Да, определено. По принцип се занимавам с сферата на гримовете и така нататък, обаче не съм гримьор, не съм професионален гримьор, да. Любителски. Да, любителски. Значи, ако някой закъса с грим, може да помагаш. Да. За жалост не можах да си замъкна толкова много гримове и толкова ме е яд. Аз пък обичам да си похапвам и съм злодетелец. И аз така, значи Обичаме да си намерихме общото. Айде ходим да ядем. Време за вечеря вече. Да, време. Вие, момичета, как се чувствате? Аз бях доста ентусиазирана, като влязох в хотела. Някакво такова трепкаво ми беше. Също ми беше супер притеснено. Даже ми трепераха краката, като влязох и нямах търпение да видя и другите момичета. Да се запознаем. Да. Да знаеш, че не си самичка. Доста е като адреналин си е... Да. Аз, освен че едва си мъкнах багажа, да подчертавам, и аз нямах търпение да видя другите момичета, да се запозная най-накрая с вас, защото това го очаквам от супер много време. Да, това е много изненадващо, между другото, че сме три Симона. Не, така е. Аз просто не съм била покрай три Симона. Да.
Аз винаги съм дали в клас, дали някъде, винаги ще има Симона. Да, абсолютно. Аз не. Обаче сега като се запознах с още две, нали винаги двойка, тройка. Всяка казват Симона. Да, и се обръщаме. А как да ви викаме? Аз по принцип съм Симони. Мони. Да. Само Мони. Мони, бомбони. Добре. Тебе, Мони, избери си Симона. Симона, За мен нищо не остана. Маджурова, освен по фамилия. Само Маджурова. Добре. Симона Маджурова. Да. Добре. Маджурова, Мони, Симона. Нали така? Добре. Какво очаквате от тук нататък? Аз, честно казано, мисля, че ще има доста изненади, може Предизвикателства, доста предизвикателства. Голямо вълнение ще е. Много интересно, според мен. На мен ми е интересно какви ще са задачите. И дано да имаме достатъчно време. Да, Справим добре, да се вместим във времето. Поне ще се научим да бъдем бързи. Ако не сме, тук е мястото, да. Тук на много неща може да се научи. Между другото, гледах от първи сезон и от самото жури аз самата почнах да виждам някакви грешки в себе си покрай техните съвети и аз слушвах тях и много ще е интересно. Хайде сега да видим с коя ще се падне в стая. 2, 3, 11. 2, 3, 11. 2, 3, 13. 13 е моето. Аз съм сама. Ами добре. Нищо, аз пак ще идвам при вас на клюки. Разбира се. На гости. На гости, да. Виж, може твоята стая да закупим. Да. Да. Мерси. Честито на печелившите. Накъде си? Не знам. Дано сме натам. Натам ли сме? Не знам. Идея си нямам. Аз реших да участвам в моят стил, понеже съм гледала такива предавания и в България няма подобни. Много исках да участвам в такова. Още от дете си мечтая, гледам ги винаги с много голям интерес и се вълнувам с момичетата. И просто си мечтаях някога да участвам и когато разбрах, че са ме избрали, просто бях изключително щастлива. В моят стил участвам, за да предизвикам себе си на първо място, защото знам, че тук няма да ми е най-комфортната зона. Макар, че е моят стил, знам, че ще срещна много предизвикателства, а аз точно това обичам. Участвам в предаването Моя стил, за да изляза от рамките на ежедневието ми, да се разнообразя, да направя нещо различно и да подложа себе си на някакво предизвикателство, за да може живота ми да бъде малко по-различен от стандартното. Участвам в моят стил, защото аз лично мисля, че моят стил е доста индивидуален. Искам да покажа на хората на какво съм способна и също така да се науча на доста неща, от които знам, че имам нужда. Реших да участвам в моят стил, защото смятам, че стилът ми е доста различен и ще бъде доста добър пример за подрастващите момичета. Аз пропагандирам елегантност и смятам, че една истинска дама трябва да бъде облечена подобаващо, също така да спазва определен етикет, но и да се чувства добре в кожата си. Здравейте, казвам се Йоана Петрова и съм жури във втория сезон на Моят стил. По професия съм хореограф и инструктор по латино-социални танци, но се занимавам също така и със създаване на видео и снимково съдържание в YouTube и Instagram. Това, което създавам в социалните мрежи е обвързано основно с мода, лайфстайл, козметика, грижа за косата и като цяло външен вид и как да се чувстваме и да изглеждаме добре. Но също така за повече от 10 години имам известен опит на сцена като танцор, водещ в различни аспекти, като водещ на концерти, на различни мероприятия. Също така съм водила и доста бизнес събития, което от своя страна ме е научило да съобразявам дрес-код, етикет, кое, как, с какво да съчетавам. Затова съм развила един перфекционизъм в различните сфери на дейност. Точно с това смятам, че мога да бъда полезна на момичетата от второто издание на Моят стил. Надявам се да се вслушат в съветите ми. Здравейте, казвам се Илян Илиев, по професия актьор, но често се определям като артист.
От CV-то си мога да ви изброя много неща. Мои приятели се шегуват, че само космонавт не съм бил. Имам няколко собствени песни, изявявайки се като певец. Бил съм моден стилист за музикални клипове. Работата ми като модел ме доведе до там, че имам курс за грим, професионален, даже два, тъй като много дълго време бях в една и съща модна агенция и много гримьори не идваха на снимки, съответно много често трябваше да се правим сами, което е хубаво, защото много ми помага да погледна цялостната визия, когато ми се налага, имам някакъв ангажимент и мога да кажа къде има грешка и трябва да се оправи. За мое удоволствие пък завърших фризьорски курс, което ми помага също да видя детайли, които обикновено може би нямаше да забележа. Обичам модата. По време на образованието си като актьор сериозно изучавахме сценография и история на костюма. Това е нещо, което ме влече от много малък. Умея да правя разлика между дрехи, които са за камера, за сцена и за живота. Затова смятам, че мога да бъда полезен в предаването. Като модел имам титли от национални и световни конкурси за красота. С прозвище, дадено ми от чужди медии, съм попадал в едни от най-големите световни таблоиди. Въпреки, че по професия съм театрален актьор, имам повече опит пред камера. Участвал съм в един от най-успешните български уеб-тин сериали, който ми донесе 2 поредни години наградата любим актьор от годишните награди на Нова телевизия. Здравейте на всички, аз съм Кирил Гуцов и съм гримьор от 8 години. Работата ми с клиенти, на различни фотосесии, реклами и в театъра са ми дали опита да познавам хората, да се срещам с тяхната идентичност и да ги разпознавам дали са себе си или не са. Така се роди моята класация, в която започнах да говоря за различните теми, свързани с красотата, понеже като гримьор ходя на много обучения, които представят грижата за кожата, грима и различни техники. Но в социалните мрежи се говориха много глупости, когато аз започнах с класацията. Как един продукт може да ти подейства, какво се случва с него и неговото развитие, но по възможно най-грешния начин. Така реших да казвам нещата такива, каквито са, да ги представям по възможно най-интересния начин, защото социалните мрежи могат много да разтягат лукуми и се губи интереса в продукта, губи се интереса във всичко, което може да представи един инфлуенсър. И така се роди и това мое поприще, да съм инфлуенсър. Колкото и да не ми е приятно на моменти да го призная за себе си, но знам, че понякога хората се вдъхновяват от това, което говоря. Понеже още не мога да кажа, че напълно съм определила своя стил и понякога е доста спортен, понякога е доста елегантен, но по-скоро го определям повече като елегантен. Стила ми го описвам двете крайни точки. Мога да съм по-спортно, мога и да съм много по-официално, но никога не съм семпла. Стилът ми определено е елегантен. Доста често в работата и в ежедневието ми се налага да бъда елегантна, но има и дни, в които се обличам спортно, напълно нормално, като всеки един човек на улицата. Описвам стила си като доста бунтарен, а същото време до някъде и сладък, обаче за по-големи подробности ще разберете нататък в епизодите. Как описвам своят стил? Бих казала, че определено е елегантен. Същевременно изчистен, защото аз съм привърженик на изчистените дрехи, т.е. да няма много принтове, да няма картинки или прекалено много цветове. Това, което аз ще търся в тях е именно изпипването на детайла. Съвсем не държа и не очаквам от тях да спазват последните модни тенденции. За мен е важно те, изразявайки себе си, да подчертават детайлите, да имат цялостна естетическа визия за нещата и да имат тази тънка детайлност и поглед към завършеността на целия им образ. Моят стил и стилът като цяло на една дама не е само начина, по който изглежда външно, а поведение, уважение, респект, възпитание и всички комплексни качества, които създават присъствието, и не е важно просто една красива дреха как стои на човек, а как той цялостно я презентира. Това е основното нещо, което забелязвам в един човек и това ще оценявам в момичетата. Аз съм човек, който много държи да изразява себе си смело и не се притеснявам от това. Затова много държа момичетата да бъдат смели в това, което ни представят, да бъдат себе си, да не се притесняват и да имат самочувствие, което да отговаря на покритието им. В предаването Моят стил ще оценявам момичетата на база това дали имат характер, индивидуалност и ще ми е много важно това да видя, че те изразяват себе си смело. Когато погледна една дреха, дори на закачалка, искам да знам, да разпозная по-скоро на кое от момичетата е
и ми е много важно да видя те дали имат линия. Независимо от задачата, аз искам да видя техния почерк и тяхната индивидуалност. Като жури във втория сезон на Моят стил ще следя за няколко неща. Наградата, която печелят, не е малка. За тези пари много хора работят над месец, дори някои работят по 2. Затова смятам, че това е една инвестиция, която да даде развитие на момичето, което ще спечели, да й даде стимул за нейния стил да го доразвие, защото с тази сума може да си купи толкова много неща, които да я обогатят като стил, който да представя в социалните мрежи, което за мен ще е важно. В грима не търся мастър, а търся иноватор. Ще ми е интересно да видя пречупване на самите себе си чрез грима. Младите момичета много се фокусираха върху тази нюд епоха. Това нещо не го харесвам. Изглеждат сиви, изглеждат скучни, изглеждат превъртяни. Ще очаквам да видя цвят, да видя страст в очите, да виждам нещо различно в тях. Дори да се пречупят по такъв начин в грима, по който те никога не са се виждали. Дали знаете в модата как големи агенции искат да отрежат косата на някое момиче? Не се знае. Може да отрежем коса на някоя. Още едно от нещата, за които ще следя, е да се представи с нейния иноваторски характер. Да виждам нейното убеждение, да виждам, че тя вярва в това, което е да застане и така на два крака и да каже: това е моят стил. Какъв човек съм? Доста чувствителна, не напълно верна в себе си, което се опитвам да променя. И усмихната, позитивна, по принцип, обичам да се забавлявам. Просто съм човек, който трудно излиза от зоната си на комфорт и това за мен е огромно предизвикателство и искам да започна да излизам постоянно от зоната си на комфорт, за да надградя себе си. Ако трябва да се опиша с 3 думи, аз съм усмихната, чувствителна и леко луда. Предполагам, че съм човек, който ако се захване с нещо, няма да го остави просто е така, ами до последно ще го държи и ще го изпипа от всичките му гледни точки. Определям се като човек на изкуството, човек, който е лъчезарен и добър. Аз съм много забавен човек, много мил и може би винаги клона на компанията, винаги правя смях и да, в смисъл хората просто ме обожават. Ако трябва да се опиша с 3 думи, мисля, че съм готина, луда и много откачена. Каква съм аз? На пръв поглед, когато ме види човек и не ме познава, изглеждам доста студена, кръвосърдечна, дори са ме наричали ледена кралица. Но всъщност всички, които ме познават, близки и приятели, знаят, че съм доста добра, отдадена и наистина ми пука за всичко, което правя, всичко, на което се отдавам. Така че зависи от къде ме гледаш, дали отдалеч, отблизо. Трудно е да се определи каква съм по-точно. Да се опиша с 3 думи. Може би работохолик и пак работохолик. Как описвам себе си като човек? Бих казала, че съм доста целеустремена личност, същевременно добродушна, както и амбициозна. Имам и друга страна, която е малко по-приключенска. Според мен аз трябва да спечеля, защото стилът ми е индивидуален, но същевременно се откриват много нотки както на миналото, така и в момента. Не съм винаги по тренда и по това, което е модерно, а напротив, обличам това, което ми харесва и което смятам, че на мен би ми стояло добре. Съчетавам тоалетите си по цветове доста често и моят най-голям приятел, така да го нареча, са бижутата и коланите. Тях страшно много ги харесвам, защото винаги ме някакси завършват моята визия, докато винаги нещо ми липсва, ако нямам бижута или коланче и така. Нещо, което очаквам да ме доведе до финала, е моята изразителност и като цяло това да бъда себе си, но с вмъкване от това да се почувствам извън границите си на комфорт. Защо трябва да спечеля моят стил? Смятам, че имам личен почерк в моето облекло и всеки един човек покрай мен го забелязва, затова смятам, че съм достойна за да спечеля
моят стил. Мисля, че трябва аз да спечеля, защото стилът ми е много по-различен от всички момичета. Също така, че съм доста директна и добра до някаква степен и носи потенциална победителка. И също така имам послание към повечето момичета, които на 100% съм убедена, че ще се познаят в моите думи, обаче по-нататък в бъдещите ми влогове. Смятам, че мога да спечеля формата моят стил, защото по мое мнение притежавам необходимите качества, като елегантност, елегантен стил, интелигентност, креативност, присъствие и доброта. Най-силната ми черта според мен е това, че съм голям перфекционист, въпреки че понякога ми изиграва лоша шега, но това ми помага да покажа най-доброто от себе си, а най-слабата ми страна е несигурността в мен и някакси дали хората ще ме харесат, което искам да го изкореня от себе си и аз да се харесвам и да не ме интересува наистина изобщо мнението на другите хора. Според мен, моята силна страна е това, че трудно се влияе от страничните фактори и като цяло, когато ми се даде нещо, умея да се справя някакси, но слабото е, че понякога ми се иска и да имам подкрепа. Мога да кажа, че най-силната и най-слабата ми страна е една и това е разговорливостта. Когато започна да говоря, не мога да спра, до някъде е добре, обаче в някои моменти е доста зле. Коя е най-силната ми страна? Това, че съм съсредоточена и отдадена на всичко, което правя, но всъщност това се е превърнало и в най-лошата ми страна, защото отнема вниманието ми и цялостно отдадеността ми към всички други неща около мен. Най-силната ми страна е, че съм упорита, или иначе казано инат. А най-слабата ми страна е, че съм чувствителна, може да не го показвам винаги, но всъщност много неща скривам вътре в себе си и си ги преживявам по мой си начин. Това, което очаквам да се случи след предаването е да ме потърсят брандове за дрехи най-много, защото много обичам да рекламирам дрехи, но същевременно хората да ме запомнят и да ме разпознават и някои момичета да се преоткрият в мен. Това много би ме зарадвало. Обожавам да получавам такива съобщения, това откъде ти е, онова откъде ти е и бих се радвала да помогна на някоя момиче, ако хареса нещо от моят стил. От предаването Моят стил, на първо място очаквам да изляза тук с много повече знания и неща, които не съм и предполагала, че може да са така. Също много важно нещо да развия социалните си мрежи и като цяло да покажа себе си. След предаването очаквам да науча нови неща, да ги приложа в реалния живот, не само в живота, който е тук в момента и това, което правим в това предаване. Така че смятам, че предаването ще ми повлияе много положително в различни аспекти, не само от гледна точка на обличане, на стил, на мода, но и начин на мислене, на възприятие, на всичко около нас. С моят стил очаквам да имам по-голяма аудитория в профилите си и също така да създам мой YouTube канал. Очаквам след формата да получавам повече предложения за работа в сферата, в която се развивам, именно модата, както и да разрасна своя бранд и да достигне до по-голяма аудитория. Много се вълнувам да бъда жури в този сезон. Нямам търпение да видя момичетата. Измислили сме им страхотни задачи, които ще ги поставят в различни ситуации, за да импровизират. И вярвам, че вие също се вълнувате, колкото и ние. Заедно с предизвикателствата този сезон ще има много изненади, ще ги държим под напрежение, ще видим как те реагират в напрегнати ситуации, така че ви очаква едно вълнуващо преживяване заедно с нас. За мен стилът не са модните тенденции, не са брандовете, а въпрос на усещане. Затова нямам търпение да видя момичетата на живо, а вие с право очаквате с нетърпение задачите, защото са много интересни. Понеже предаването носи много емоция със себе си и знам, че момичетата вече горят от нетърпение да покажат всичко, което могат. Очаквам и вие да горите заедно с тях и заедно с нас като жури, така че ще се видим.